нашето живо включване тук от Свети Константин и Елена ще приключи с една препратка към Варна. Важно е да го отбележим, защото скоро всъщност ще отидем отново към Варна. Все ни тегли ни дърпа към големия град, но докато лятото е почивка за едни, е тежка подготовка за други. На един от плажовете до Варна се провеждат тренировки на студенти и курсанти от Висшето военноморско училище. С морският ни екип бяхме там, решихме да ги посетим. Вижте още, а в предаването ще се видим по-късно. Намираме се в войсковия район на местност Карантината и по-специално в полигона за подготовка на студенти и курсанти на военноморското училище във Варна. Тук съм заедно с майор Константин Димитров, който е заместник командир на батальона за подготовка, за да ни разкаже малко повече за неговите цели. Каква е целта на подготовката тук, майора? В продължение на 4 седмици курсантите и студентите от първи курс от всички специализации на Висшето военноморско училище придобиват базови умения по морско дело, морски свръзки и повишаване на физическата си подготовка. В какво се изразяват всичките тези умения, които трябва да придобият? Как ги тренират? Морско дело, това е гребна подготовка, ветроходна подготовка, морските свръзки, там изучават сигналния код. Физическата подготовка на този полигон се изразява в плувна подготовка, елементи на специализиран ръкопашен бой, други видови дисциплини. Добре, благодаря ви. Аз предлагам сега с повече конкретика да научим всичките тези неща. Първо отивам при Теодора Костадинова, която е курсант тук, за да разберем повече за самото естество на подготовката. Теодора, здравейте! Мъчат ли ви много? Не, изобщо да. Няма и какво друго да кажете в крайна сметка. В полеви условия ли живеете, освен че тренирате? Ами, при нас има доста палатки, сме си разпънали самостоятелно. Всъщност даже доста хубаво. Успяваме да целият колектив да се сплотим по някакъв начин. Приятно е. Колко време продължава подготовката ви тук? Един месец. Един месец. Добре, и сега вече към професор Огнян Кътчев, който е преподавател по физическа подготовка в Военноморското училище на Варна, както и експерт по национална сигурност. Професоре, здравейте! Добре. Какво по-точно, за какво и с какви упражнения готвите тук курсантите и студентите? Студенти и курсантите преминават двуседмичен курс по морска подготовка. Занятията са гребане, ветроходство, морски възли, морско дело, специална физическа подготовка с техники и елемент на лична защита, оцеляване във водата, защото плуването във вода се различава това, което е във басейн. Оцеляване във вода, т.е. не 50 или 100 метра дължина, продължителен престой, това ли имате предвид? Продължителен престой според състоянието на всеки един от пловците, тъй като не всички са с еднаква физическа подготовка, но се стремим да поддържат някакво положително получие с продължение на половин час, за да могат да оцеляват, защото това са кадри за морската флотилия, цивилна и търговска. Така че никой не е застрахован в една ситуация, че трябва да оцелява. Не е въпросът да приплува 100 метра, въпросът е да оцелее. Така, с какво ще започнете? И започваме както винаги с стандартно загряване, тъй като трябва да вработим организма за физическата подготовка, която е необходима за тези курсанти и студенти. Имат курсантите задължителен държавен изпит в края на пети курс по физическа подготовка, така че нивото, което изискваме от тях е много над средното. Всички успяват задължително, също се отнася за студенти, като при тях няма държавен изпит, но така или иначе те минават друга подготовка по оцеляване на море. Имат специални курсове и така нататък. Сега ще започнем занятието, което ще бъде в продължение на 45 минути с елементи, както казах, от плуване, оцеляване, преодоляване на препятствия в пясъка, тъй като движението е съвсем различно, и елементи на плувна подготовка на море. Сега ще видим и много малка, минимална част от подготовката, за която става дума. Блока беше точно така, с навеждане на главата. Точно така. Друго. Обратно. Обратно. И бързай. Ето. Виждате една ситуация, в която успява да се справи без предварително да съм му показал с коя ръка ще го ударя. Това са елементите, които има ключови захвати, обездвижване, задържане. Всички тези неща под формата на занятията, които ги провеждаме, е интересно на самите студенти. Към занятието на море? Към занятието на море, започваме, да. В колона по двама за обиколка на полигона. Бегом, марш! След кратко занятие, след кратко загряване,
Ще продължим и с практическите занятия тук на терен. Може ли само още един елемент от подготовката по ваш избор? Редица с гръб към мен изпълнява удар с ръка отстрани, круше, дясно, почни. Другите се пазят. Искам тук, когато правиш блока, ръката така наведена. Ето, обратно, точно така. Давай. Достатъчно, достатъчно изходно положение за лице опора. Займи с фронт към морето. Бързо, бързо, тук. Упражнението почти. Едно, потапяй главата. Две, потапяй главата, искам да не дишаш. Три, четири, пет, шест, седем, осем. Достатъчно. Стани горе всички. Три крачки назад. Така, следващото упражнение. Носене на партньор в полеви условия. Трябва да го изведете. Показвам как беше движението. Повдигаш партньора и правиш пет полуклека. Упражнението пошли. Така. Добре, професоре, доволни ли сте от вашите студенти и курсанти? Аз съм доволен от студенти, от тяхното изпълнение най-вече и курсантите. Участват с голямо желание и ентусиазъм, защото тези занятия се различават от тие, които са в спортната зала в университета. Тук са освободени, има емоционална подготовка, има емоция, има движение и ги натоварваме физически, както видяхте в момента. Правихме специални упражнения във вода, лице и опори, което е. Има и други, но нямаме време. Бъдещето на българския военноморски флот, нали така? Благодаря ви много. На бъдещето на търговския военноморски и на търговския флот и на военноморските сили. Благодаря ви много. Само не разбирам защо Симеон продължава да бъде теоретик във всичко на морето. Само стои отстрани и гледа как се готви, без да готви. Гледа тренировка, без да се включи в нея. Нещо се стеснява, дано да поправи този свой пропуск. Има още малко време.